Здравейте, аз съм Шарох и Акси, както виждате, днес играем Garry's Mod, Pedalware. И, чайте сега, къде беше онова трудничкото, чайте, ай, от тук така. Бързо, бързо, бързо. Толкова много ми се спи, че просто грам няма да се напрягам. И тоско, не съм го правил тук от хилядолетия. О, ама го направих от първи път. Така. Какво имам до мен? Два стикмена, които ако ги ритнеш се щупат. Ай, той един я мога да не се щупи, защото има нещо метално на гърба. И момиче, което... Къде изчезна, бе? О, две момичета. Еднакви. Вау. Тук всички са по две. Само аз съм по едно. О-оу. Газ. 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 Бързо. Малко не извадихме късмет. Перето се оказа кадърен скачач. Някакъв... Къде бяг, бе? Точно като някой турец скочи там и ни връхлетя всички. Но аз оцелях. Уби само двама. Другите не знам къде отидоха. Те може да са го ебавали да скачат, иначе... Няма лойка да оцелят. Те имаха бустери. Така. Аз обаче съм бедно и все още нямам нито скин, нито бустер. Скоро ще събера 2000. Мале. 5000 за моя скин, вау, окей, супер. Буста. Откъде бягаш, бе, брат? Чакай, не ме плаши. Джемпак. Е, 1000, окей, той е ефтин. Бързо ги съберам. Аз не играя, освен ако не снимам, така че... Това е единствения проблем, поради който нямам все още всичките пари. Иначе ако играех, по един час на ден и ще ги събера за нула време. Ама, не ми се занимава. Така, таунтваме? Ноп, нямаме таунт. Супер. Освен това, искам да ви кажа, че скоро обмислям да пусна специална тениска за педлото, която ще бъде доста яка. Но има време, първо трябва да я направим. Сливат се. О, е така, много обичам да си... Правя. Като малките деца, как... Малко си ги правих. Ох, ужас. Абе, перото нещо изчезна. То сме остат... Леле, мале! Но то ние сме много малко, бе. Дайте да се разпръснем. То се дява в ката, май. Не знам. Искам аз да бъда педомолът и си следващия рун от игра. Ще обичам вечно. Нали, дутре. Абе, някой админ няма ли нещо тук да ме познава? То с това има никой не ме знае. Йода Пауър. Леле, той човек умря. Останахме аз и още двама. Да, аз и още двама. Мале. Перото откачи. Чакай, бе, как чети човек? Те защото повечето не са влезнали тогава. Мале, останахме двама. Дали аз ще успея и тоя пич да спасим играта, имаме една минута. От сега започва да тече. О, е. Мене реално ме е страх да скачат на тук, защото това ми е много удобно място. Мога да го измамя и да тръгна на където си искам после. Или нагоре, или надолу. И няма да ме види. Добре, аз обаче го видях. Той ако е сляп си е негов проблем. Ако се кача... Добре, качих се и... GG. Аз поне ще оцеля със сигурност. Няма как да ме хване за 20 секунди, защото стамината ми няма да падне толкова бързо. Ето го моя приятел, Стикмен. Камарата по гръба. Той реално... А, добре, не се качи. Ха-ха-ха-ха. Нубарско педо. Хи-хи-хи. Ева лъв, бе, брат. Нали знаеш ли как да ме хванеш? Аз съм идиот. Ох, стреснах се. Не успях да вляза два пъти в тази дупка. Педо, плиз, моля ти се, искам педо. Искам. Няма педо. Плюеща кобра. Абе, ти си българин? What the fuck? Дори не бях забелязал. Окей, все тая. Как танцува докато е... Мамо... Танцуващо педо. Не сме стриптиз бара, моля. Ето го, плюещата кобра на свобода. Педото е кобра. О, направи го. О, е. Само аз. Ай, Стикмена, който е АФК. Той си бил тук.
Проблема е, че плюещата кобра май дойде. На за. Не умря. Топич не умря, чакайте. Да не избързвам да се хвърнам. Да не избързвам. Добре, не се е качил. Фалшива тревога. Той стикмен направо се изтресе долу. Серо изхвърлиха букука. Два стикмена. Един я мога да го ритам без проблем. Бум, бум. И мене ме сритаха. Супер. Супер! Време е за следващия рунд, който не знам колко дълго ще оцелея, защото предния си прокълнах късмета и по принцип така като стане, тия пичове умряха пред мен. Тъжно. Добре, че не бях на тяхно място. О-оу, това педо се развихря. О-оу. И аз се развихрих с един голям фейл. Така. Трябва много да внимавам, защото той е някъде тук. Имам 3 минути да оцеля. О-оу. Май няма да оцеля обаче. Всякъде виж по-пряко ляло или дясно, не знам, аз свикна ляло. Така ще спра да тичам. Той пич умря. Оооо! Той е Shadow. Оооо, трябва да... Всъщност той вече няма как да знае, че ми е брат. Ще ме убие! Фак! Кво ми става? Не мога да скоча ли, бе? Ужас, ужас, ужас. Започва се с поредицата от фейлове на тия скоци. Това е отвратителен скок там. Я го направиш, я не го. Ако не го, rest in peace. Не, че там не мога да... Сериозно, перото не е минало по този път. Абе, това перо дали знае картата, бе? Абе, то май е тук, шом, няма никой на входа. What? Хм. Сега ще ги гледам как ще избягат като мишки отдолу. А! Фак! По-скоро ще бягам. Нямам проблема, че чук нямам друг път. Нямам друг път. Но! Аз ще продължа напред. Че нещо не ми се получава ония скок. Това на тук за да не е улица. Моля ти се кажи, че не си зад мен. Оу, Джизъс! О, фак, нямам повече. Нямам повече спит, не! Аз съм един от малкото оцелели. Проблем е, че много стамина. Окей, вече имам. Газ, пичове. Какво си се пречупил, бе? Касуми. Аз ще талпна. Но и ще се махна. Дай, мен. Бягай. Бягай, не танцувай. О, поставяш черна диря. Брат, изкъпи се. Мръсен си. О, аз го направих, ти не. Пу. А, така. Най-накрая. Най-здрай. Малко трудно обаче да се получи. Не, няма. Съжалявам. Ще умреш. Той убил 12 човека. Плющата кобра е жива. 3, 7, 8 човек сме живи. Ми, убил е по-голямата част от нас, така че добре се справя. Има още накъде, ама не е мен. Опа, 7. Опа, 6. А, браво. Дай 5. Дай 5. Дай 5. Черен. От какво бягаш, бе? Нали знаеш, че там като тираш някак да го видиш, кога ще дойде. Охо, hello girl. А, плющата кобра. Здрасти, мен. Пича не ме познава. Нищо. Други българи виждам ли тук? Ноуп. Поне с такова име. То пич обаче си е тежко made in China. Опа! Спечелихме! Браво! Ми хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви хареса. Ако така ма да охресте, да оставите прилик коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и дори че гледахте. Бай-бай!